нагоре към небето. Започва да скача силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом дигна поглед нагоре към небето, започва да скачам силно в мен сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Няма да спра да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила, и дори да съм в трудност, твърдо в нея аз стоя. Алелуя, аз няма да спра да те хваля, но ще разказвам на всички за твоите дела. Че Исус е моята крепост и моята сила, и дори да съм в трудност, твърдо в нея аз стоя. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Пей днес с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Пей днес с мене и радвай се в Бога, че в радостта е нашата сила. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Крепости падат, щом ние запеем с теб. Затова ще пея и никога няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги
баба Роза и дядо Димо. Слави, това няма да гледа. Много са сладки, кога са малки. Да. Маленко, папа, какво да искаш? Вземи си, да. Вземи си, какво искаш да казала? Искаш какво? А? Или любени? Mama, я ти го хочу да взема буба. Или сладека. Я ще ходим. Дали трябва и той първо нашна? Ама сега не е никакъв, че не била ако най-толанка, ладно не е. Милена, еко те си на стоп. Кола, така? Ево най-тиска и цапи схерде. Деня цапи мека цапи. Яш, върви го тук на маса. Аз Sabi mangiare? Margarita națională să este? Trimine era различно. Вчерата е слива. Анеля, готова ли кабак? Готова. Едно за Тика и едно за Малки. За Малки не прави както той ял. Не, мама. Не му прави, както той ял. Канаха е. Знам кое го чай. Това са салам с риба, май не. Никой риба не може да бъде за болетите. За малките баната. За малките. Какво пъпаш? Ама седи как трябва на стола. Моля те. Не да лежиш на стола. Не да чакай. Яш картофи. Яш картофи. Закъсвам си тук. Моя знае, за първи път си позволявам. Баби, нали не сте му отишъл момчето, не знае. Много баща му харесва. Той отишъл, остана си да изтиза. Какво искаш? Ще знам за 20 долара. Аз нямам търпение по-бързо да свършим. Да ги дърпам. Отива маско, да гледам цветята. Ето яш поръчка. Майко тръгва с мене къде, на района, където съм на работа. Не може, казвам, ти се съфекта, ти успилваш. Няма да се иначе. Отиваме да им печели бомбони. Балони на сърца. Сам те по-балони, Славка, ме срещаме такова. Той вече се навижда балона сърце. А те с мене. Не може да се мине. Ти можеш да минеш от там? Там не е да
Какво си нинча, чича? А? Нинча си се направи. Да, ние не можем. Колко години прави рождение? Чакай да се снима в информация. Желание, чичо, за което искаш да се молим. Нещо, което искаш Бог да ти даде. Искаш ли да ми кажеш малко, ако искаш да ми чуем? Искаш? Не? А имаш ли някое желание? Имаш? Ама не искаш да го кажеш, така ли? Добре. Айде всички сега ще се молиме за теб, ама искам и ти да се молиш за себе си. Става? Ще си затвориш очичките и заедно с нас ще се молим. Ще помоля всеки един от вас да протегне ръце към това благословено семейство, да ги благославим. Отче святи всемогъщи, Господ Божи мой, ние издигаме, Господ Божи мой, това прекрасно дете пред Тебе, Господ Божи святи, Ти го знаеш и го познаваш, Господ Божи мой, още от утробата на майка му, Господи. И ние знаеме, Господ Божи мой, че Ти си предопределил, Господ Божи мой, той да расте, Господ Божи мой, да хранне, Господи, в вярата Ти, Господ Божи мой. Ти си го посадил, Господ, в това семейство, Господи, защото знаеш, Господ Божи мой, че тук, Господ Божи мой, ще бъде научен, Господи, на вярата Ти, повеленията Ти, татко. Аз те моля, Господ Божи мой, ако има някакво желание в сърцето си, Господ Божи мой, погледни днес благосклонно към него, татко, и му го дай, Господ Божи святи. Но повече от всичко те моля, Господ Божи мой, да влезнеш, Господ Божи мой, да обитаваш в това сърце, Господ Божи мой, нека те познае, Господ Божи мой, нека, Господ Божи мой, да има общение с Тебе, Господ Божи мой, нека, Господ Божи мой, да разбере и да познае, Господ Божи мой, от ранните си години, коя е истината, Господи, и кой път е, по който трябва да поеме, Господи. Нека бъде, Господ Божи мой, гордост, Господ Божи мой, за родителите си, Господ Божи мой, да бъде мъдър и послушен син, Господ Божи мой. Нека, Господ Божи мой, благослови умът му, Господ Божи мой, да може на училището, Господ Божи мой, да бъде отлични, Господ Божи мой. Благослови бъдещето му, Господи. Нека всяко Твое намерение за живота му, Господи, да се изпълни на 100%, Господи. Всичко това, което Ти имаш за него, да се изпълни, Господ Божи мой. Ние Ти благодарим, Господ Божи мой, за него. Благославяме годините му, Господ Божи мой. Благославяме живота му, семейството му, Господи. И нека всички заедно да кажем амин. Амин. Благодаря Те, благослови, че си рожден. Айде, можеш сега да си тортичка. Мама. Ще се тръса. Какво казваш? Малките, да, те са много. Всичката сила до предния. Всичката сила. Ще паднеш, бе. Тук ли всички се отиват? Чакай, бе, къде си отиваш? Не, силно, Мими. Бързо, славай. Здрави, голем да пораснеш. Силно. Браво. Да я реже ли? Милена? Да. Аз се годим си сега, бе. Виличка, да, една виличка. Режия? Кое е децелото, ще чуи. Ето ти вилица. Да дам да яде ли?
Отваряй шампанското. Анелия? Шай пила шампанско? Трусай го, отваряй, трусай го. Мелиса, Да, го трусай. да, трусай. Няма да трусаш. Той че си пукне. Дай надал. Давай, трусай. Що? На, Алекс. Гори. Шампанско. Гори, безалкохолно. Ето, сламките сега. Наско, ядеш, мамо. Наско, дръж леп. Диня, сега ви давам. Айде направете на здраве сега с сестрата и с приятела. Капките поне са меки. Здравче! Картофите. Дай чаша ми. Има нека. Да не се напие, това е комфортно. Не знам. Това не е истина. Вземи си чашка, чамра чайче. Вкусно е. Айде правете на здраве с брат ти. Айде. Айде, правете на здраве. Дай го бомбоните. Сега. Как ще се напие? Не различни диабета, една като не направи. Дай на мене! Дай на мене! Сега ще черпи мамо момченцето да се дава. Айде дай бомбони на децата. Тук. Той ще ви не говори! Кой иска? Дай му веднага, кой иска? Това? Това че иска? Вземи си бомбона. Нима. Малинча, вземи си леко. Малинча. Чакай се с тази топка да може да виждам. Стой малко на място. Малинча. Айде, лапа, Мелиса. Мелиса. Като опишни виж. Да видя дали че много успешно. Днеска няма успешен опит, ако съм прав.
Сега идва при тебе, ли? Къде отиваш? Искаш ли баба, найде вземи си. Защо не искаш баба? Натална е? Той си играе, взема баба. И да си живи и здрав, не е чакай да си вземи зелена. Да си живи здрав, дай на работа. Да ти благослови да е нещо и здрав. Аз нема да черпи нема. Ето ти, дай му едно бомбонче. Айде, изтели си какво искаш. Ти не гледал сладко? Не. Ма, баш не найде. Баш не найде. Лазо! Ама аз не намерих, разбираш, ама си усещам. Повтори запал. Така, вземи по-голям цунка, да се живе и здраво, не искам много. Боби отново. Виж какво става тук. На, радваш се за бомбон? Акана? Не дей да Posso venderle tudo a vez que não me uno. Te quiero otra. Posso documento que não já me tirar outra coisa para documento medicina. Basta tu manda fazer. Registrei versão na Germânia. Registrei versão na Germânia. Долу пак. Не знае сега. Ама мислим, що ме горе кафява. Аз съм казала да ми прави така. Как? Две. Ама всеки кафява. Кафява. Опитвам се да не разбера. Тогава стигаш на назад. Стига, че ние не разбираме. Казала си ми горе да прави. Казала си ми да прави едно такова, едно такова. Много са тежки са на мен си. Петя сега ще кажеш, че си Ай, аз такава искам. Аз съм искам. Днеска проект му е дал хванема.
Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас.